Елата с мен да си направим плодова салата. Съставките са малинки, ягоди и банани. Нека да отидем да вземем една купичка. Коя си харесаме? Ей, тази синята не е лоша. И без това е любимия ми цвят. Ох, забрах и да взема и нож. И това по-малкото си избирам, че... Опа, малко закрих камерата, но... Сега взимаме и една чинийка. Ето тази. Така. Аз поне си взимам 5 ягодки. И те по-изчистените ги избирам, че... Така, сега ще и махам... Сега нека да и махнем листата. Хора, ще се върна, когато ги направя всичките. И хора, ако се чуете откъде са тези плодове, тук в Созопол има едно магазинче Дядо Митие. Един такъв по-стар си го... Нали, си работи там. Махнах всичко. Сега аз ги нарязвам. Първо и махам ето това зеленото, нали, да го няма. Ето го готово. Така, аз поне ги нарязвам на триъгълничета, така се каже, триъгълничета. Не знам. Ще се върна, когато ги нарежа всичките. Готово, хора. И сега ги сипваме в купа. Ето така. Сега нека сложим малинки. Хора, много обичам малини. Абе, направо всичко. И сипваме, това е. Ето, хора, празне е. Това вчера пак си правих салата, заради това са свършили. Аз тя ги нарязвам само е така. Бе, хора, знаете ли какво? Направо всичките ще ги... Цели ще ги сипвам. Какво ще занимавам? Сега да обелиме банана. Да го нарежем. И да го изсипем. Хора, се върна кога с крайния резултат. Чао, хора, това е крайния резултат.